Много готин и як хотел отседнах във Франция. Фирмата плаща. Камиона в сервис и случва се. Дискордия плаща. Обаче хотел е много интересен, който ми намерих. Приличен, неприличен, даже доста добър. И вратите са с код. Няма ключ, няма карта. Код. Активираш кода и влизаш. За първи път съм в такъв хотел. Та я да видим. 124152. Оп. Влезнах. Когато фирмата плаща, всичко е перфектно.